Много е приятно, уважаеми зрители, да кажа добро утро на психотерапевтът Адриан Аврамов, с когото ще поговорим за взаимоотношенията между родители и деца в възпитанието, особено на подрастващите, пък и първите години, така прохождащи за едно дете в едно семейство. Добро утро и добре дошли! Не се спрях на тази тема конкретно, но все пак примерите от последните така месеци, пък и от последната година назад се оказва, че е много важно възпитанието на детето, какъв е подхода на едно семейство, какво внимание обръщат на децата си родителите, предвид пък на това, че и така в днешното съвреме и съвременния свят родителите са също много заети. Та, направо на въпроса, доколко е важно вниманието към едно дете и от коя възраст то е най-важно? От самото раждане до към 5-6-7 години или малко по-дълъг период, дори в до тинейджерските години? Заповядайте и добро утро! Добро утро на вас, на вашите зрители. В началото може би така да конкретизираме, че желанието за в родителите за едно дете се поражда още в самата мисъл да имат дете, преди то да се е появило. И така, когато детето вече е факт, когато жената е бременна, започва най-утопичност при повечето от родителите. Така начертават едни планове на бъдеще за техните деца, но реалността е съвсем друга. Когато се роди това дете и когато дойдат тия безсънни нощи, нали, тези утопични представи в родителите просто рухват. Въпрос за вниманието. Вниманието е основна част, как сме говорили и друг път с вас и с ваши колеги, във възпитанието на дете. Но като искам да отворя една скоба, прекомерното даване на това внимание и отношение също не е така удачен вариант за едно дете, както нали, липсата на такова. Като искам да кажа, нали, да не ме разберат вашите зрители и зрителки особено, че вниманието трябва да, така, да е на заден план. В никакъв случай. Тъй като има много голяма вероятност, в моите кабинети мога да дам примери, сме работили с много деца, които са страдали от прекалено голямо внимание, или така нареченото задушаващо внимание, и както и другата крайност. Липсата на такова внимание водят, нали, до тези проявления в децата, които сме говорили с вас, нали, на по-късен етап. Да, по-късен. Добре, но все пак да дадем прост съвет все пак на родителите, които наистина са прекалено заети. Да, тя наистина, майката ще го отглежда, ще го грижва през първите месеци и година, но ролята на бащата също не е маловажна, въпреки че той ще ходи на работа, ще осигурява средствата вкъщи. Точно така. Трябва да се получава взаимно внимание от двамата, т.е. по-равно внимание, може би, от двамата родители. Защото после говорим за травмите с вас. Разбира се, да. Разбира се, че е точно каква така. Каква е ролята на майката и на бащата в семейството? Да ви кажа, в нашето общество съществува едно така криворазбрано разбиране, че майката е основният фактор, който трябва да полага грижа за децата. Това е много погрешно. Нали, къде е ролята на бащата? Да, трябва да е по-равно. Разбирате ли? Когато едно дете усеща от двете страни еднакво, нали, отношение, внимание, любов, то се чувства сигурно и комфортно в неговата среда и защитено. А липсата на единия, както сме говорили с вас, това неимоверно води до някакви посттравматични процеси на по-късен етап в психичния свят на детето. И както обичаме ние да казваме специалисти, първите 7 са основни в изграждането на структурата във всеки един от нас. Това е много препоръчително, е много важно тогава родителите така заедно да възпитават. Да възпитават детето. Но повечето от родителите, които посещават нашите кабинети, за съжаление, както вие споменахте, стая свръхангажираност или по някакви ред други фактори, така на нашия език приоритизирани, всъщност до там стига ролята на родителство. Ни казват, аз съм го създал и аз се грижа за дома. От там нататък, нали, обикновено бащата прехвърля отговорността на майката. Да, и то само мислят, че се расте и там така. Те мислят, че майката, нали, е способна да даде и мъжката част в възпитанието. Това е недопустима грешка. Една майка възпитава по чисто женски начин, а бащата, нали, по своя начин. И когато едната част липсва, тогава неимоверно детето не израства устойчиво. Не израства устойчиво. А какво означава обсебващ родител? Какво е това понятие? Срещам го тук там в научни изследвания, трудове и какво би, така, как би се отразило на детето? Чувам и така
в средите, в които се движа, разбира се, аз и спортувам, виждам майки на деца и спортисти, които сега ти първа път ходят. Ами то постоянно до него стои, постоянно държи му анцунга, обува му обувките, не може на първокласник да обуваш обувките. Едва ли не вместо него ще влезе в час. Няма как така по този начин постоянно да си над него, аз не знам това. На мен не се е случило, може би днешните деца преживяват такива. За съжаление, какво е това нещо? Това обсебване и така наречения авторитарен стил на възпитание не помага, напротив, то пречи. Ето, както вие казахте, първи клас да му обува обувките, представете си на какво го научава, то така ще свикне на този модел. И най-вероятно ще изисква това от партньорите, нали, метафорично, но твърде вероятно да е и реално. По този начин това дете не израства устойчиво, идентично и самостоятелно. И това неимоверно ще му повлияе на егото, на самооценката и на самочувствието. То това дете ще бъде така изолирано на по-късен етап в неговата среда и със сигурност ще има някакви проблеми в личните взаимоотношения, в изграждането. Тъй като на по-късен етап, ако този модел на контролиране от страна на един от двамата родители продължи, това дете, когато порасне вече не е дете, ще възприема в срещуположния пол винаги като родител. И така няма да може да изгради... Майката или бащата? Да, съответно като страни, че е била обсебваща, контролираща. И по този начин неимоверно ще му повлияе на личните интимни отношения. Просто няма да ги има. Няма да ги имаш. Търси, т.е. кой да го обгрижва, да, а не това, всъщност да създават взаимност. Това със сигурност не му е вариант и, това съществува вероятността то да остане самотно. Какъв родител трябва да си, че така да се... Може би дете, което е трудно имано или е само едно, няма брат, сестра, не знам как. Тогава по-вероятността да обсебването. Тя казва от любов, нали, всичко това, да му е подредено. Това е така, нали. Но всъщност това не е любов. Живота, да. И трябва детето да получи така един статус, да види, че не всичко в семейството е така структурано. Да. И да види приоритетите и авторитетите в обкръжаващата среда. Дали най-първо това са учителите като авторитети, обкръжаващата среда, роднини. Много често в нашите кабинети се идвали така лица, които вследствие на това обгрижване им е втълпено, че те не могат да изкарат по-висока оценка, да кажем 4. Да. И дори са цитирали така думи на майката, че то е глупаво и не може да получи 5, да кажем. Ужас. Всъщност, то не е така. И то вече го е запаметило като автоматична мисъл и си е свикнало с тази мисъл и не дава никакви усилия и ресурс. А когато започнем да работим с това дете, се оказва, че този ресурс, когато се обхване, когато се разгърне и се подкрепи, това дете, то може да изкара петица, да кажем, без никакви усилия да положи. Но не му е дадено възможността, примерно, така, някой друг авторитет да го подкрепи. Дали учител, дали роднина, както казах, дали съученик, тъй като един от тия контролиращи родители присъства неимоверно в живота на детето. Те са дори са си позволявали да ходят в училище, само не са сядали вместо него на класната стая, в класната стая. Да, разберете или, ли? Или му пишат домашни. Постоянни ежедневни пререкания с ученици, с учители. Да. Това нещо неимоверно повлиява негативен план на детето. То му смачква неговото самочувствие. Обаче, знаете ли какво ми прави впечатление, пък и все пак и аз съм на така средна, зряла възраст. Има деца оставени по-самостоятелни от по-манички и сякаш по-оправни стават, по-се оправят, те да го кажа, нали, по-народному, по-обикани стават, по-опитни. Доказано ли е това нещо? Да. Защото казват съседи, остави го тя на самоконтрол, на самотек и т.н. Да, ама... То работи, и виждам ги като учени си да работят, нали? Да се трудят, знаят цената. И се справя само с трудностите. И се връщам на този въпрос, който сме обсъждали с вас за личния провал. Всъщност той свик така преработва през личните провали своя личен неуспех. И това го прави самостоятелен идентичен, а не да не му е дали възможност. И т.е. неуспеха за него не е някакъв провал. Напротив, следващото стъпало да опитам. Той го мотивира, за да го преработи и да не се допусне втори провал. И обикновено в моята практика, в работата ми е дългогодишна, мога да кажа така най-отговорно, че най-успелите родители създават така най-неустойчивите деца. Именно тези деца, обратно, които така сме говорили с вас за девианните поведение и така за зависимите,
те произхождат точно от такива много преуспели семейства. Нали, като интелигентни, с добри професии, с кариера хубава. Преуспели, но там свърхконтрола и обсебването е на, така, на висота. Като отварям скоба, нали, това не важи за всички семейства, но да. В по-голямата част, да ми кажа, почти всички, които минават през моите кабинети, са точно именно деца на такива тип семейства. Авторитарни, контролиращи и така нататък. Кога да покажем на детето, че все пак и от него зависят нещата, да го научим на труд, да си оправя собствената стая или пък да помага в домакинството нещо, особено ако е момиченци. Всъщност на 5 годишна възраст не пречи. От съвсем мъничко, а не да го чакаме да стане на 15. Не виждам никакъв проблем да го карат да, примерно, да изхвърля някакви неща в кофата за буклук. Нали, не буквално да излезе навън до, на улицата, но в самия дом. За да се научи, че това място е точно за почистване. Точно така. Дори трябва да родителите да включват в такива ролеви игри в почистването на дома. Така, да се подрежда играчките. Но това, да, малко. Това ето пак е неговия свят. Това пак се изгражда на навици. А не, аз съм имал случай, където майките и бащите така вървят след тях на една възраст, която вече отдавна е минал от този момент. Абе, продължават до към 30 върват. Да им подреждат леглата, да им правят стаите. Нали, ако може да се представите на какво научават тварите. Те стават и на консуматори. Как ще се справя този човек, индивидуален човек, после? Аз направо... На по-късен етап, когато стане осъзнат и... Ще трябва да взема решения. Ими той не е научен да вземе решения. Обикновено тези типажи на деца, когато станат младежи или девойки на по-късен етап, на тях вече всичко ми е предначертано и уредено от родителите. Те уреждат работата, вместо работа, те така уреждат жилището. Разбира се, както има стотици примери. Може да видим от ежедневието и дори от кабинетите. Да, но вижте, ако има дори добър бизнес, разработена голяма компания, международна да е, ако той не е научен на труд, този ако син няма ресурса, тази дъщеря, капацитета, неимоверно, тя и да оглави тази компания как? Няма да доведе до така нещо градивно за тази компания. Напротив, ще доведе така до фалита. На тая компания. Затова родители трябва да оставят така на децата си малко да бъдат по-самостоятелни. По-самостоятелни. Но не без, нали, контрол. Разбира се, не без контрол. Това не означава да ги оставят, нали, сами изцяло. Да. Но трябва да е балансирано, за да му дадат възможност да видят на къде иска да се развива, да видят този ресурс, къде ще бъде насочен. А кога в нашата психика, така, изобщо в децата, де всъщност се отделяме от родителя, от майката, от бащата и наистина се става един самостоятелен човек? Има ли някаква възраст определена или при всеки много различно? Ами при всеки е така строго индивидуално. Но... Да, примерно май първи-втори клас, като че ли май оставах сам вкъщи вече? Или една част от смяната, но, първа смяна? Направим така една съпоставка между нашето поколение и настоящето. Да, нашето доле. Те към момента така израстват малко по-бързо от нас. Да, по-информирани. И тая самостоятелност при тях е заложена и се появява така на 7-8 години. Така отказват да ходят с родителите си на заведение, нали, затварят се в стаите. Торта, да, разбира се, чувстват едно така неудобство, срам от останалите ученици. Или порастват по-бързо децата? Порастват просто през този материален свят, така се развиват малко по-бързо, в по-бързо темпо. Mm-hmm. До някъде така това е градивно, до някъде не, нали, говорили сме, правили сме тема за тези опасности в виртуалното, но това пак се вържи на тая тема, че зависи всичко от родителите и какво е времето допустимо за тези виртуални. Да, да, и то все пак трябва да има някакъв контрол. Трябва, там, там вече контрол на родител е задължителен, но като казвам контрол, не е да стои на главата му. Но трябва да знае какво прави детето в виртуалното и да е регламентирано като, така, като часови диапазон, не повече от час и половина ден. Това лично за вас, психолозите, психотерапевти, предизвикателство ли е тази дигитална епоха, в която навлизаме и живеем? Тя всъщност всички вие и ваши колеги казвате, че крие и опасности, обаче пък ми се струва, че тя така е, че съпътства света от тук насетне и ние по-скоро трябва да се научим да живеем с тези технологии и да учим децата на правилното използване. Това е факт. И това сигурно казвате на родителите. Да, не е супер ограничен. Но... Захвърляме там таблета не, и то остава. Случай не ограничаваме. В такъв случай, нали, не казваме да не се използват. Едно дете, мама не ми дава телефон и вече се е превърнал в травма и комплекс за него, защото всички пък негови съученици имат и работят добре. Да, зависи, нали, каква е ситуацията. Това през детето, през манипулятивните методи на детето, не се знае, нали, каква е конкретна ситуация.
Но всъщност ние сме за използването, разбира се, на всичко виртуално и съвременно, но да не станем зависими. Това обясняваме на нашите пациенти, на родителите основно. Тъй като там сме говорили за тия психотични състояния. Ето не съзнае какво ще попаднеш в това интернет пространство. Ами тези... едно ли те попада в опасности в интернет, ако не е контролиран, никой не му е обяснил, че това не е правилният модел и това не е, да кажем, тези патологични случаи, които сме давали примери, това не е модела в нашето общество. Но тъй като повечето родители представят свръхангажираност и присъгуряват на собствения си комфорт, го оставят в другата стая. Mm-hmm. Те са спокойни, че там е тихо. Тихо няма, а всъщност детето какво прави в виртуалното, мога да ви дам потрясаващи примери. И да, не се знае къде. Има толкова свободни сайтове, и които са забранени, пък и за възрастни хора. И обикновено те ги атакуват през игри, през такива филмчета детски. Оттам навлизат през тия спамени, или как се казва. Да, ние сме говорили по тази тема, но пък лесно родителя може да провери, да открие. И да го регламентира и да го прекъсне. Да го прекъснем. Прекалено демократичен родител, който купува всичко, радва се на своята дъщеричка, да речем, един татко видях оня ден в мола, тя посочваше, той купуваше, тя посочваше, той купуваше. И двамата бяха щастливи. Това моментно състояние ли? Или... Надявам се да е било моментно и да подкрепи някакъв успех на дъщерята, този баща, за да, нали, да я поощри. Но ако това е перманентен начин на поведение, по този начин то триангулира това дете и го купува. Това може да предложи бащата. Ема може, ама да това не е вариант. Тя го превръща в консуматор. И това тази дъщеря ще... Не може да поиска самолет се, да? Еми най-вероятно. И тази дъщеря ще види в лицето на своя баща, че това е модела на възпитание. И ще го изисква от партньорите на по-късен етап. Ага, тя ще търси такъв... Това е консуматорския момент. Ако само това е видяла в семейството, разбира се. Доколкото определя всъщност и в връзките, в отношенията ни, също много важно. Повлява, да, ние копираме повлява, поведението. Изцяло повлява. Да, нали, ние как сме говорили, причинно-следствената връзка, причината е родителите, следствието са децата. Дали в позитивен аспект или в негативен, разбира се. Тоест, рано или късно, всъщност поговорката, крушата ни пада по-далече от какъвто е рода, дървото, тоест родителското тяло, такова и детето. Да, неимоверно, ние имаме чертите на родителите. Това няма как да го избегнем. За добро и за лошо. Добре, някои казват, ох, баща ми такъв, майка ми, никога няма да стана като тях. И всъщност, реалността е точно обратната. Да. Ти го чувам в тинейджърски години. Това са някакви съпротивителни процеси, които той иска да избяга от някакви черти на своите родители. Дали градивни, дали позитивни. Рано или късно. Но той така лен, че това нещо ги приемаме от родителите. Няма как да избягаме от нашата същност. Да, но само не приемаме зависимости и лоши, нали, които са ми там. Твърди, може да са пресечени, нали, или да, не? Разбира се, че може да се пресече. Много често така в нашите кабинети имаме, както казах, зависими деца или тинежи, които така са тръгнали по тази плоскост. И когато започнем да разнищаме този случай да работим с родители, се оказва, че той е го видял от първото модел в семейството. Да. Те е безбройни купони вечер, нали, с алкохол, музика. А не музика. Както обвиняваме се улицата и училищата, че там... В конкретни случаи му дам, нали, средата е само допълващ фактор. Но семейната среда му е придала, нали, тая основа. То там е видял основното. Тоест, ако един баща е с добра кариера, подреден, почиства, помага в домакинството, не е изключено неговия син също да стане така грижовен баща и така, така. Разбира даже се. Не, че е изключено, ми той ще вижда такова поведение. При всички положения. Ще се научи да разбира се, така, нали, когато... Обаче, ако бащата не се прибира, ако ходи нощем, или закъснява... Има така хаотични, неясни отношения с майката, неимоверно в сина това просто ще... Неимоверно в сина това ще бъде модела и на подражание. И той ще го принесе в неговите лични отношения на по-късен етап. Това важи и за другия пол, разбира се. Тоест, каквато среда израсне, неимоверно поведение ще... Я изграждаме на по-късен етап. Това няма изключение, да, нали? Всичко аз поле за съзнателния си живот и дългогодишна практика не познавам да има изключение. Ами, що се съпротивляваме, като сме в тинейджърски години толкова? Ами, неща сега, като ами, майка и тата. Виж ги те пък какви. Еми, тогава ние започваме да усещаме, че ставим малко по-големи. Ага, и искам да правя неща като възрастните, разбирате ли? Ето аз, например, мога дам пример със себе си. По мое време започнах така запознах с тютюневите цигари. Нали, да. Се правя на по-голям. И ме научиха по-големи от мен, разбирате ли? А вашите пушеха ли?
Баща ми пушеше, майка ми не. Да. Но аз така реших да се правя голям през цигарите. И за съжаление вече съм така 22 годишен пушач. Нали, да, 22 години. Така съм пушал. Нали, но това е била тогава тази зависимост от тютюнимата, която нали, също не е безвредна. Но за радост моя, нали, на моето поколение, тогава и нямаш тия алкохолни нали, зависимости, наркотични зависимости, така нататък. Днес, че се поставили инжекции вместо нали, дрога с иглиси, вкарват алкохол в вените, в кръвта. Надявам се това да не е, да, надявам се това да е фалшива новина, но... Не е фалшива новина. Антра днес проверена новина беше ми, от колежката нали, Весела Байчева, ще си позволя да представете кажем. Представете си... Това е нещо страшно. Кои са консуматорите и потребителите на тази слуга? Представете си те какви семейни отношения и среда са израснали, ако стигнат точно до този вид. Точно ти как ще го види той от родител, че да го... Или в интернет са го намерили. Или в интернет, да кажем. Или, нали, аз, тук най-вероятно не са го видяли от родителите си, а най-вероятно без контрола и без стопенствеността на това дете, което никой не се занимава с него, или баби и дядо си го откажат, той е намерило това твърждане на улицата. На улицата предлага точно и този вид наркотици. Да, но после се стига до вашия кабинет и трудно се и поправят тези неща. Или до, продължително или до, да, или до нашите кабинети, което е по... така приемливия вариант, или до хоспитализирани и много често дори до фатален край, за съжаление. Както има случаи, които постоянно зад медиите. Кога сме готови да създадем семейство? Един такъв въпрос. Той пак е строго индивидуален, ама кога човек наистина израства е готов да се отдели от семейството, от родителското тяло и да създаде своя връзка, своя... По-било лесно да отговоря на въпроса кога не сме готови. Нали, в моята практика и личен така опит, не сме готови да създадем семейство преди 20 години. Навършване на 20 години. Да все още сме деца. Да не завиша граница, така че ми се обидят много млади семейства. Но в моя опит и практика мога смело да така заявя, че такива млади семейства от 17 до 22 плюс, нали, като условна възрастовата граница, бързо така създават семейства, мислят си, че са готови за семейства. Обикновено, бягайки през семействата им, те гледат така да създадат свои собствени семейства, избягат от модела. Да, да избягат от но тези модели и трябва не са преработени. Обикновено тези семейства млади, така начини млади семейства, приключат до една-две години. Това ви го заявявам от опит, нали? До една даже две години. Ми да кажем две години. Детето, те не са готови, разберете за семейство. И това имам предвид, нали? А представям си в ромски общности, както по медиите и по други колеги, 11, 12, 13 годишни деца. То там вече деца, е патология. Там е култура това, и така. Това за мен е патология, нали? Това е да патологично. Да създаваш деца. Да. Нали, на 11 години да имаш вече няколко деца, това е патология. Да. И след това, нали... Ти не можеш да се грижиш реално за тези. Ти не си научен, ти си още не си изграден като личност, като зряла възраст. Камо ли така да си родител. А кога е най-късно пък да създадеш или да изпуснеш влага, как се казва? Всъщност, няма така, няма така като възраст. Чува съм и на 50 години стават родители. На 50 години една добра възраст, която може да се семейство. 50, които и стават стабилна възраст. Но малко така, познавам такова. Да, но сега, примерно, ако на 70 плюс, нали, това малко да не сега при шагата, дали през патологията. Малко не е удачен вариант. Колкото и да обичаш, ти нямаш такава сила, може би да тичаш след такова малко същество. Може би няма да имаш сили за друго, нали, да го направиш, но това... Да, това е друг въпрос. Да. Добре, благодаря за този разговор. Поразнищихме така отношенията родители-деца. Дано така да сме били полезни на... Надяваме се. И млади семейства, които те първо ще имат дечица, да наистина да намерят пътя. Най-верния към отглеждането, към тяхното дете, защото на съседа може и друг пътя. И той е друг със сигурност, нали? Добре, благодаря. Благодаря ви. И аз благодаря. Уважаеми зрители, продължаваме след една